И какво става, хора? В нещо видео ще снимаме Brawl Stars и сега ще има едни правила. Трябва да открия моя приятел, той играе с Леон, трябва да го открия с Франк в храста, като не видим. Ако не го открия, той трябва да ме удари или там нещо да ме убие беше. Не знам точно как беше. Забравих. Окей, давай рейди. Леон. Окей, хора, аз ще играя с Леон. Хора, той е с Франк. Окей, да. Бум! Айде цъкай рейди. Почваме. Да видим къде ще победа. Окей. Хора, вижте, той Диамант лигата, бе. Ще имаме 5 рунда. Хора, имаме 5 рунда. Да знаете. Ето го нашия. Стой, латка. Ето тук е егоцентъра, Хикса. Окей. Тей, давай сега. Ой! Зареди ми се. Добре. 3. Чакай, зареди ми се. 3, 2. Случайно сбъгна се. Хора, защо ме уби този? Сбъгна се, дай от начало. Добре от начало. Дислян. Стана брутална грешка. Бъгна ми се героя. Окей, бъгна му се героя, ама малко те им не ми се вярва, ама както и да е. Дай малко е. Може да проверим на видеото. Тъй. Така пак в центъра. И хора да видиме. Ето го Франка, който ме уби. Тъй, сега трябва той да ме оцели един път. Дай още един път да се заредиш. Оп. И на мене ми се зареди. Окей. Чакай. Опа. Чакай, трябва да се заредиш. Ще ме убиш, да знаеш. Готово. 3, 30 краста. 2 Давай. и 1. Имаме 4 опита. Готов ли си? Да. Тука или тука? Тука или е тука? Смятам, че е тука. Не, човек! То си за това загуба. Хора, намери ме пак. 1 на 0 за мен. Аз Франк, О, не. Добре. хора, той не знае нещо за Леон. Другия му стар барон му прави да е по-бърз. Ето ще мога повече да обмисля. Аре, бе, дай рейди, бе. Той ще трябва да е с Франк и стане. Мале. Така, той е с Франк и щати. Окей, нека да видим. Какво сега ще направиме? Окей, слушам си музика, брат. Къде си? Идвам. Чакай сега. Не стреляй. Сега удари ме един път. Още един път. Чакай. Давай, удари ме. Готово. Давай, сега да идем. Ще му кажа аз къде съм. Долните три. В едно от долните три. В едно от долните 3. Аз мога да влезна в храста? Не, трябва да удреш. Дали тука? Хора, дали той ще ме намери. Едно от долните три съм. Дали тука? Едно от долните. Не! Китай! Мислех си, че тук... Оная близалка. Опа! I'm so sorry. Добре, още един път ме дари. Окей. Ще ме уби... Чакай, аз още... Готово. И крия се. Да ще ми стигне. Пак Жокер има ли? Не. Значи, му викаш... Значи, той... Дано той да не ме чу. Значи, хора... Значи...
Инвизабилни. Как ти стигна до там? Има, знаеш, че има и... О, този пусна гаджет! Не, трябваше да го помисля хубаво. Още един жокер, още едно. Мамка му. Давай, удари. Чакай. Удари още път. Окей, трябва да ме удариш. Готово. Ставам бързо. Амазоната дойде. Yes. Уби го! Ето го! Хора, добре, зоната ме спаси. Сега искам да го питам нещо. Вече има и кришо там. Дали мога да добавям, нали? Нали така, нали, зоната да им идва по-малко. Не мой. Значи сега съм Франк. Да, ти си Франк. Трябва много да побързаме. Вземи гаджета, дето ти е по-бърз. Аз го нямам. Ама тук го има всичко. Как се казва? Чакай, ще му Логи por drop ли? Чакай. Чакай, така, тук е по-бързо. Ето тук, разбираш ли? Добре. Чакай. Хора помогнат. Има три. Чакай, бе, как вляза, бе? Ето. Гаджета, ама той как се казва? Кой е този гаджет? Ама на Леон го има. Франк ще няма. Еме го Лили por drop. Просто играй с Франк и ще е друго не ти трябва. Давай, аре, пускам. 3, 2, 1. Хора, почваме да видим дали ще загуба. Не знам, дами и господа, нека да не загуба. Защо? Нали аз трябва да съм Леон? Не. Чакай, ти ли беше? Не, нали играх. Мага, дай да се самоубиме. Не трябва да се убиваме. Трябва... Добре, сега хора, ще играй кой първи ще го убие. Една игра от... Ето го. Ой, майка. Ама не знам, той с кой е... Star Power. Не. Хора, пръстък го казах ли, бе? Ау! Сега, той беше с Франкенщайн. Сега ти си... Аз съм с Леон, ти си с Франк. Добре. Взели му... Там, Star Power, дето да е по-бърз Леон. Стар Пауъра. Който трошка нали как моята почти? Инвисинеал. Инвисихел. А тук и още на така. Смоук Trials. Моето го няма обаче. Давай. Та сутрин Ей, този. Добре, давай. 3, 2, 1. беляз. Рейди. Трябва много да побързаме. Да. Аз се оставих на пътя, някой му го взе. Окей, хора, нека да видим какво ще направим. Дали ще се усерем или няма да се усерем. Бара, бере, баба. What? Ето ме, бе. Удрен. Мангал. Чай, още един път трябва. Оп, готово. Чакай. Сега трябва да се скрия. Крия бързо. 3, Зоната да... 2, 1. Кажи, когато си е свършил Леонския вид. Готов си? Обърни се за момент. Може да се обърнеш. Чакай, дай имаш 3 секунди. 1, 2, 3. Окей, давай. Ма ти ма видя, нали? Ама аз ли обърнах? Ама ти пак може да ме видиш. Добре. Кристиан си нали овда? Давай. Спри се, аз така не гледам. Имаш 3 секунди. 1, 2. Давай. Аз той го карам, брат и пуснал и не иска да я спре. Не, къде беше? Баща ти като така отиваш. Не знам. Ама аз трябва вече да излез, няма му... Излез. Що? Трябва да се съберем от това. Не. Си бил тук. Давай. Ой, ще му убиш, бе. Готово. 3, 2, 1. Бързо. Давай, готов? Да.
Къде си? А ето бе. Давай. Добре, сега. Още два пъти. О, бързо. Бързо. Дой. Окей, готово. 3-2. Чакай. Няма мут. Нищо. И на мене ми свърши, какво да направи? Давай, търси. Няма те къде си. Значи си Ще бързо, че зоната. изхъби си опита. Имам още един. Окей, дай. Дай. Дай, крий се бързо. Давай, бързо. Търси. Нака. Ама не трябва да ме убиваш мене, бе. Добре, колко е резултата? 2 на 1? 2-2, майче. 2. Той е третата игра. Да. Значи 2 за... No, Колко игри играеме? още 2 има. Окей, аз съм се Франк, ти. Аз съм лига. Окей. Хора, в момента съм Франк. Аре, пускай, бе. Няма да го казваш. Бара, бере, бара. Ама не може, така не става. Шушанка, бейби. Ударя още път. Окей. Ударим. Още един път. Аре, бе. Най-накрая. Добре, крий се. Опас. Окей. Къде върви? Давай. Значи той може би... Имаш ли бързия гаджет? Да. Значи той трябва да напълни. Мисля си, че... И добре. Си надалече от мене. Бе, аз със всеки случай така да се удара. Какво стана, бе? Далече ли съм от тебе? Добре, дай да се крие. Аре. Да, удари ме, де. Давай. Окей. Добре, значи той тръгна от тук му тръгна, задейства го. Тук отиди там. Няма да ти кажа. Тук отиди. Стреляй. И значи той... Ти как ти вързат добре? Не, няма ти кажа моята тайна. Аз знам колко е дълъг лимита. Ти ме следваш, не е честно. Не, аз знам колко е дълъг лимита му, човек. Аз не те видях. Аре. Добре. Значи той ще оставя от... Може би тръгна от едно. Удрай с гаджета за повече удар. Ама чакай, аз нямам гаджет. А какъв гаджет имаш? Не, аз нямам такова, не ми се заредил. Валентин, кога ще идва? От А! дома. Колко часа? 10. Тук ли си? И ще стигне до 3 мало, ми казва. Ние пък ще седим, може би. I'm so sorry. Добре, последен рунд. Последен рунд. Ама сега, последния рунд. Абе, Бошка, стига си люляла да те и бъдка все са хора. Тя да и пред дома. На Валентин. Давай. Добре, аз съм сега с Леон. Давай. Следен рунд. Окей, аз съм сега с Леон. Какъв гаджет ми? Какъв стар пауър му се? Силния. Кой е силният? Бързия. Добре. Значи той... Мълча. Значи хора, сега ще си направим една тактика, вие. Стреляй. Окей, готов съм. Ама аз. Крий се. Добре, 3-2-1. Начинай. Тука. Или тука. Къде си? За тебе. Знаех си. Стреляй. Готов. Удари.
Давай. Сигурен ли си? Да. Добре, мисля, че тук ли е? Тук ли е? Или тук ли е? Хора, напиши 1, 2 или 3. Бошка, кажи 1, 2 или 3. Чакай. Едно. Окей. Много съм глупав. Им ви забил един. Дай, бързо. Оп, готово. Чакай. Да удра тук и... Дай. 3, 2, 1. И бум. Стой, моля се обърнеш. И давай. Дали се виждам? Тук. Не знам къде си. Само да сте изтече. Чакай, видях, че... Мисля, че е от някъде тук си. Кажи 1, 2 или 3. Ами, 3. Той е 3. Значи ти си... ти не харесваш опитите. Браво, човек! Ще ме убиеш! О, беда. Ама защо ме уби? Ама аз победих. Ама те имаше 3. Бяха 3. Добре, както и да е, хора, това беше от днешното видео. Чакайте, хора, вижте. Ще играем на бонус 2 игри. Не, хора, айде, няма да играем повече, че става много дълго. Добре, хора, това беше от нас и до нови срещи. Абонирайте се, оставите лайки. Чао!